Но тези, които вярват и вършат праведни дела, за тях има градините на блаженството, Наим. Те ще пребивават там вечно. Това е истинското обещание на Аллах, защото Той е Азиз, Хаким, притежателят на цялата чест и могъщество, който във всичките си дела е мъдър и благ. Той създаде небесата без видими стълбове, на които да се опират, и постави стабилни планини на земята, за да не се клатите, и разпространи по нея всякакви живи същества. И ние свалихме вода от небето, и с нея произведохме всякакви благородни растения, създадени, за да бъдат дарени на хората, подобни един на друг, но всъщност съвсем различни. Ето това са тези неща, които Аллах е сътворил. Тогава, сега, покажете ми, какво е сътворил някой друг, освен Него. Наистина онези, които следват своите страсти, потисници, са в явна заблуда. Кълнем се на Лукман. За да благодари на Аллах, му дадохме мъдрост. Който благодари, благодари само за себе си, а който отрича, не вижда благодата и е неблагодарен. Наистина Аллах е Ганий. Хамид е богат, благороден и единственият, от когото всички се нуждаят и на когото принадлежат всички похвали и възхвали.